Това не е първата дарителска кампания в училището ни. Гледахме кратък филм, създаден от ученици в гимназията ни за тяхното дарителство и филма ни впечатли. И си казахме, добре, и ние можем. И се започна. Първо с разрешение от директора, а после при педагогическия съветник. Където ни обясниха, че това не е лесно и не става от днес за утре, но ние бяхме ентусиасти и искахме. Поставихме кутия за дарение в фоайето на гимназията. Съчинихме обращение към учениците. Наложи се да минем през всички 20 паралелки, за да разясним кампанията. Докато се учихме на дарителство, попаднахме в общото течение. Имаш предвид Коледа? Ами, повечето дарителски акции са по Коледа. И още в началото ударихме на камък. Директорът изпрати молба до агенция социално подпомагане за предоставяне на имена и адреси на нуждаещи се хора, но закона за личните данни ни попречи. Затова се насочихме към дом за стари хора, дом за деца, лишени от семейни грижи и приют за животни. Най-накрая дойде времето да отворим кутията. Много от нашите съученици са се освободили от жълтите стотинки, но има и евро. При това фалшиво. Дано такива фалшиви банкноти не попаднат в ръцете на стари хора, дано не бъдат измамени. Време е да си признаем, че повечето средства дойдоха от един празник в училище. Вярно, 2/3 от парите са от коледния кулинарен базар. Вдъхновител и организатор на базара бе госпожа Маринова, за което специално и благодарим. Благодарим на всички, които се включиха с домашно приготвени кифлички, кекчета, банички, пастички и всякакви лакомства. Благодарим на всички, които за лев-два похапнаха сладко-сладко всякакви вкусотии. Благодарение на вас успяхме да осъществим дарителство и в трите ни конкретни цели. Ето ни вече изпълнят автомобил на господин Велев, на път за приюта за животни, а там ни посрещнаха ето така. Разтоварихме 20 чувала с храна и 2 опаковки с кунци за кастрация. Защото това поискаха, а те бяха по-скъпи, колкото храната. Но пък ги зарадвахме с нещо наистина нужно. Мислехме, че в дома за стари хора ще имат нужда от захар, брашно, олио, но те пожелаха индивидуални пакети. Сложихме в празничните торбички кекче, круасан, сокче, портокал и банан. С някой от тях си поприказвахме. Оказа се, че има лекари, учители, счетоводители, строители и много други. Дошли да търсят компания, с някого да общуват, вместо да седят самотни вкъщи. Може би, защото децата им са далече в чужбина. Децата от дома са от 1 до 12 клас, така че някои са на наша възраст. На по-малките закупихме играчки, а на по-големите козметика. Поговорихме с тях, а някои се похвалиха. Занесохме и торти. Господин Фанев, който беше непрекъснато с нас, бе предвидил по парче торта и за нас. И беше хубава шоколадова. Професионална гимназия по икономика осъществи своята дарителска кампания. Да, направихме каквото искахме. Или каквото можахме. Да, каквото можахме. И винаги има и още нещо – семейството. Или по-скоро отсъствието на семейството. Да, това не можем да поправим. За това не можем да помогнем. За съжаление.